че нещо, което трябва да е в Stronghold, обаче кефи ме. Вау, да, изхвърли си диамантен меч, то не. Сложим някои неща, не ми трябва тук. Си имам Nether Brick Fence. Ала искам да тествам това. Кето мое да... смелтваш. А да, работи. Да, шо не е особо. Ще видя колко ми дават. И ще смена вместо Cobblestone, ще го направя Nether Brick Fence. И ще подмена тревата, няма да е трева, ще... или Soul Sand, или Nether Bricks. Nether Bricks ще си имаме добре. А, или може да е Nether Bricks и отстрани Soul Sand. Да, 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 така ще е. Така ще е. Примерно, ето така ще е. И за пътеката и тук ще има сосен. Да, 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 е така ще, така ще, така ще. Леле, дъхна съм направо, не пръсим. Не мога, не мога, много съм надъхна. Ей, на това обаче колко ми дава. Едно. Сериозно? Едно? Някакъв тъшак ли? Трябват ми 6 такива, за да направя... май 4 такива фенс. Ще ми се смятам. Добре. Слагам тук примерно 30. Последния 5 кол. Семията. Soul Sand. Да, отстраниш. Ето така. А това не беше идеята от тук. Е така. Да, и то така ще си остане, значи. Имах идея да е с кварц, обаче кварц не ме кефи много, затова няма да е с кварц. След време ще, докато, нали, събера достатъчно материал, ще го направя това отгоре, ще има и покрив, ще го направя като малко доджо, ще е яко. И също смога сега да го правя, защото е маратон и... why not? Това ще трябва да се върнем в недъра. А обаче искам да видя как се прави това с полшенката, затова ще си отворя малко уикито да видя. Как се каже, brewing stand или нещо такова. Аз никога не съм се занимавал с полшенки. Само един път май. И то ако трябва да знам как да правя нещо, знам как се прави полшенка за хилване и това е. Трябва ми glistering melon и... Netherwart. Аз все пак brewing stand recipe. Значи не искам да видя какво правя, как се крафтва. А тук има, тук показва кое как се прави. Какво? Виж тия... е го, значи... Glistering Melon и Yakort Potion. Добре. Сега Potion на Healing. Magma Cream Yakort Potion Fire Resistance. Gas Tear Yakort Potion Star Regeneration Potion. Blaze Powder Yakort Potion Star Potion Strength. Sugar Yakort Potion Potion of Swiftness. И Golden... керет. Якорд Potion става Night Vision Potion. Знам и как да ги... как да екстендвам самото време на полшенките. С такова Gunpowder или Glowstone май беше. С, да, с Glowstone.
Само че за Healing Potion-ката няма точно определено време, защото веднага, щом нали, се подсили от Glowstone, е инстант. Демек, веднага те хилва. Тук имам някакви простотии. Обаче никъде не пише как се крафта тази простотия. Искам да знам как се крафтва, а не какво прави. Ресъпи ми трябва. Айго. И каблстон. Вау. Значи. И брулинг стенд. Та може ли се чупи? Да. Значи съм спокоен. Ще трябва да си направя пошенки. Всъщност може да си направя шишета сега. Нямам обаче Netherward да експериментирам. Нищо, ще трябва да си намеря Netherward, затова трябва да се подготвя за Nether-а. А, диамантената кирка няма да взимам с мене. Тия неща ги оставям. Стрелите ще си ги взема обаче, защото ми трябват. Каблстоун взимам с мене. Да, ще си направя Айрон кирка. Дано да се щупи. И ще правя малко майнване в Недъра. За сега направих това, което исках да направих, и това е къщата. Аз ще трябва да почна и да работя над енчантинга, затова ще трябва да се върна с дърво. Майко мила, колко неща трябва да свърша. Окей, в Недъра сме. Веднага от старта искам да изчистя малко място за портал, защото искам да направя нещо като преграда на портала. Сега ще видите за какво говоря. Вау! Аре стига, бе! Windows! Супер кер, умри, бе! Чувам гаст, как иска да почувства малко пинес. Бе, това би трябвало да е задната стена, затова запечатам така. Добре. От тук обаче го екстендвам. Примерно толкова, не много. Ба, почти си изхабих каблстона, баси майката. Това ще взема повече. Добре, това след време ще го направя с гласа, баба. Но да, сега това ще ми е нещо като Nether
Базата. Окей. Но като съм тук, ще се върна сериозно да взема по-чекал, защото няма ми стигне това. И ще си направя още примерно две айрон кирки, защото да, искам винаги да съм подготвен, но не. Да не стават някакви фалове. Оставам с 8 айрон, нищо. Да, предполагам, че толкова кабелстон ще ми стигне. Супер. Окей, вече съм спокоен. Ще си взема workbench, за да не трябва да правя workbench. Ако нещо се наложи да направя. Айде. Иска да сложа и още един мод в играта, както казах в предишен епизод, обаче това няма да стане за сега, защото не искам. Защото това е маратон. То мод не е нещо, кой знае какво, просто е така, като си насочиш кърсъра на нещо, горе в ляво ти излиза на колко кръв е това нещо, какво е, как се казва, алабала. Това не е нещо много голямо. Сега мога да поработя тука над начина за качване. Или по-скоро не, просто направо се качвам, защото. Майко. Бе, сега. Ще направя така. Добре, готов съм. Та страна няма нищо, отиваме на там тогава. Тук е по-тъмно от пача. Лако е. Още такива сламчета. Ще ми трябва магма кримави. За да си правя fire resistant potion key. Аре, само един ли е? Защо е? Да, ще трябва да взема и Soul Sand. Чувам още един. Нищо. Трябва да взема много Soul Sand, защото освен това за портала, искам да си направя Netherward ферма. Като намеря Netherward да си имам в нормалния свят, а не в Nether, защото доколкото знам вече става да расте в нормалния свят. Преди не ставаше, вече става. Да, би трябвало 53. Аре, един стак ще го направя, защото. Окей. Малко повече, един Soul Sand. Голям прас, ще го остава. Ще го грифне, ще грифне Nether. Хи-хи. Грифър съм. Окей, не сме на там. С стрелките не става. Тук това не е CS. Не се обръщам с стрелките. Какво има тук? Нищо. Абсолютно нищо. Фенсове. Що не? Не искам да грифам това. Кварц. Майко ми, не е просто реално колко много XP дава кварца. И щом се върна и ако не умра, нали? Че аз съм не бил ли съм? Да, не бил съм Death Point. Ако умра случайно. Трябваше си направя Fire. Аз нямах Netherwart, затова идвам тук.
По принцип, винаги преди да влезам в Недра си правя Fire, такова Resistant Potion-ка. Освен първи път, защото нали все пак и за първи път. А това ми е втория път. Добре, дано да не ме види някой гаст. Ще отида натам. Тук... Но тук да не е това, което си мисля. Да, фак, фак, фак. Копърто ме запали. Пати нещастник. Бате, какъв рейндж имаш ти, бе? Това спаунер ли е там? Да, това е спаунер, мале. Добре. Просто да имам така дупки и да съм сигурен, че някак да дойде до мене. Това е гаст там. Не, не е гаст. Пик зомбита. Какво е това? Я. Не, стига, бе. Не искам още един спаунър. А, Недърворд. Супер. Окей, за това дойдох. Четири. Къде си ти слаймове? А, ето един. Да. А, той е голям. Але ти поне... Май един ми даде магма крим. От тия малките шанса да падне магма крим е много малък. От големите 1 към 10. Уау, това причина. Гаст фейс. А, удари пик зомбито, да, раде. Не смееш ли, бе, тарикат? За тъпото нещо е, че пътът ми е натам. Ле, оцели го. Умираш. Фак е. Остана. Добре. Слизаме надолу, защото... Добре, натам има спаунер. Тук са стълбите... Ай, мисля, че господин Пигмен няма нищо... против... да взема малко... Не, сериозно ми се спална още един. Фак. Много ги мразя тия пълни. Мокни, бе! Къде си? Спринт! Уф! Его. Мисля си, че е готин. 20 брикс. Трябва да ми повече стрели. Няма да следващо стрели. Освен ако дойде на тука... Ще мога да го ебъв до парата, обаче той не идва. Рей, лава. Бокук. Ара, бе. Аре бе, Лайнар. Аре, лаве. Това да ми повече стрели. Не.
Do ima li lava? Nema lava, ova će tobu kuk. Pesem. Med input. Fuck. Dva pa ti. To puto će toči nije nadaleći. Aaaaaah. Kak si toliko točen, ve? Pomjar. Repone, da mi se възстанови малко кръвта. Тъпто, че имам лаки, не че ще му влезна без проблем, обаче имам малко лаки. О, и там има. Не, си заслужава. Си заслужава да омръзали някакви лайнарчета. По-добре да грифна е това тука и после ще го оправя. Да, все. Тук ли има? А, тук има, да. Значи тук. Ау. Вау, тия малките удрят. От кога? Без сено, вече знаем, че мога си направим много такова. Fire resistant potion key. Искам да тук всъщност какво се спамва. Не помня какво се. А, къде се. Какво пишеше? Ке това за мопчетата, бе? Чунк. Не мога да видя тук какво се спамва, защото не мога. Къде нищо не се спамва. Това е изхода. Ма аз не искам изхода. Абе, тук би трябвало да му се спамва от слаймчета. Окей, значи... Колкото си срамно звучи, ще осветя тук, за да му се вижда малко поне, защото изобщо нищо не виждам. Да, сега вече ми е малко по-добре на очите. Така... What the f... Бе, това си беше малко страшничко. Само някой върва си и по-ново време някакъв гаст слиза додолу. Това е бати късметите, че нямам стрели в момента. Окей. Никой нищо няма ми кай, ако примерно махна средния ред. Мисля, продължавам докато нямам... Е, докато не ми се чупи кирката или нещо такова. И докато не събера 2 стака от 64. Та... Мисля, че в Недъра ще мога да си направя спаунер за пик зомбита. За да мога да ги убивам с един удар, не съм сигурен. За да може да ми дават голд нъгетс. И да си правя златни ялоки от това, вместо да харча голд барс. А другото, което мислех, не за Недъра, а за... Енда, да енд, нали, след като убия дракона, е да... Такова...
си направя Enderman XP ферма, която е, доколкото знам, най-ефикасната XP ферма в целия Minecraft. Поради проста причина, че ендермените пускат супер много XP, просто това, плюс това дават ендер перли и мога си направя ендер честове. И аз мисля в ендер честа да си държа важните неща като диамантите, обсидиана и другите разни орове, за да може да ми е по-лесно. А също така мисля, нали, ако сте навити, ето сега. След като кажа това, паузирайте клипа и напишете коментар отдолу. Искате ли да инсталирам един мод? Само още един. Ще инсталирам, значи, то мод, където, нали, показвам и колко, колко кръв имат нещата и такива простоти. И да инсталирам още един мод, който добавя един айтъм. Знам, че това е Minecraft без, нали, разни модове. Обаче, то мод е уникален и супер много ще ми свърши работа. Това е бакпак мода, това е да имам раници. Смисъл, ендер раница, малка раница, голяма раница. Това ще е супер готиното и... Сега, окей, паузирайте клипа и напишете коментар. Спарко, да, искам да инсталираш мода с чантите. Не, не искам да инсталираш мода с чантите, защото е си кво. Или обратното, да, искам, защото е си кво. Затова да, напишете коментар. Кирката ми ще се щупи. Ево. Тъмън. Точно на време се щупи. Имам... имам 2 стака и 27. Шо ми стигнат? Става, бокук. Си мисли да идеш тук. Аз ще направя врата. За да не влизат